организаторите, че ми дадоха възможност да се спра на един проблем, който изглежда така отдалечен от общия проблем на конференция, на практика не е. Той е един изключително сериозен проблем, който се обсъжда в много държави в момента. И в много държави се намира решение на въпроса. В България, за съжаление, той не се обсъжда. Ние с него се сблъскахме скоро, преди 5-6 години, когато нашите пациенти с редки заболявания трябваше да преминат от педиатрията към интерната, тъй като вече благодарение на лечението голяма част от тях минават 18 годишна възраст и видяхме колко е трудно те да преминат към клиника за възрастни. Какво значи преминаване? То трябва да се осигури планирано, предварително подготвено, времево, адекватно, не само на децата с редки заболявания, бих казала на всички пациенти, всички деца с хронични заболявания, от педиатричните клиники, където са диагностицирани, към клиники, в които за първи път се срещат примерно с нашите редки заболявания и нямат никаква представа за това как се лекуват тези заболявания, какво представляват, какви усложнения се очакват от пациентите и по-нататък. Защо е важен този проблем? Ако това не се планира своевременно, неминуемо настъпват пропуски в лечението и в проследяването на тези пациенти. Независимо, че те са диагностицирани качествено в педиатричните клиники, тяхното проследяване е не по-малко важно по-нататък, тъй като голяма част от тях достигат възраст 30-35 години, 40, а много от тях имат напълно нормална продължителност на живота. Това, разбира се, води до повишаване на морбидността, на леталитета и е сериозен психологичен проблем за самите пациенти. Стресов момент е преминаването от педиатричните клиники към интерната. Какви са проблемите специално при редките болести? Няма да ви занимавам, само с този слайд искам да ви кажа. Това са предимно мултиорганни заболявания и е много важно към коя клиника ще отиде този пациент. Това, което е водещо в клиниката на съответното заболяване, трябва да бъде адекватно към насочването в интерната. Има висок риск от усложнения, от спешни състояния, необходимост от изключително високо специализирани и скъпи изследвания, което допълнително при нашите клинични пътеки е голям проблем за много отделения. Проблеми има с лечението, тъй като голяма част от тях се лекуват с лекарства сераци, пак много скъпи, с специализирани диети, с които интернистите не са запознати. Една голяма част от тях имат изоставане сериозно в нервно-психическото и в физическото развитие и много от тях имат поведенчески проблеми, които са свързани с проблеми по време на хоспитализацията в съответните клиники. Какво е характерно за нашите клиники? Ние, педиатрите, сме толкова близки с нашите пациенти, че познаваме техните семейства, познаваме техните проблеми. Ние сме тези, с които те споделят репродуктивните си проблеми по-нататък. Ще имат ли това второ дете, няма ли да имат. Изобщо контакта между нас и пациентите е много тесен. Обаче, ние нямаме опит как да прехвърлим нашите деца от педиатричните клиники към клиниките в интерната. Какви са проблемите? Много. На първо място професионалната компетентност на колегите интернисти. Психологичните проблеми на самите пациенти, които не би трябвало да бъдат пренебрегнати, липсата на самостоятелност на пациента, проблеми с здравната система, проблеми с семейството, самата координация на преминаването от едната клиника към друга. Какво е важно в този период? Да се изгради една самостоятелност на пациента след 18 години, която самостоятелност той при нас в педиатричните клиники няма. Това са деца, при нас те неадекватно се грижат за себе си, не само защото имат сериозни заболявания, но защото възрастта има такава. И срещата с новия медицински екип, който за тях е съвсем непознат, е едно изключително стресово състояние. Вече в много клиники в Европа и въобще в доста държави се подготвя специална програма за подготовка на пациентите към преминаването им от педиатрията към интерната. На първо място трябва да се опише какво е постигнато с лечението, освен че е поставена диагноза, до какъв етап сме стигнали ние в лечението на това заболяване в педиатричната клиника и какво предстои от тук нататък, когато пациентите отидат в интерната. Това всичко трябва да бъде съпроводено с една подробна писмена документация за историята на заболяването и всички съпътстващи проблеми, усложнения, инциденти, които са имали с тези пациенти. Разбира се, с един клиничен протокол как трябва да се постъпи при спешно състояние с този пациент и педиатричната клиника да има директна комуникация с клиниката, която приема съответния пациент. Когато ние трябваше да преведем нашите пациенти с фенилкетонурия, с дефекти в урейния цикъл, с мукополизахаридози, с болестта на Гоше към интерната, ние направихме това на базата на лични приятелства. И поддържахме с тях телефонна връзка, обяснявахме, давахме литература.
Но според мен това не е начинът. Това нещо трябва да бъде съвсем строго регламентирано. Защо? Проблемът е много сериозен. Едно дете, което до 18 годишна възраст винаги при прегледите си при нас е било съпътствано, придружавано от родителите, сега трябва само да отиде при интернистите. Трябва да се изработи самостоятелно поведение на пациента в контакта му с лекарите. Той трябва да е в състояние заедно с родителите и самостоятелно с лекарите да обсъжда своето заболяване, протичането, какви проблеми се очакват. Той самия трябва да бъде запознат, ако неговото психично състояние позволява. На пациента трябва да бъде обяснено какво се очаква от неговото лечение. Дали се очаква стабилизиране на заболяването, дали се очаква до голяма степен на подобрение или се очаква влошаване през определен период. И самият пациент трябва да бъде обучен какви въпроси да задава на медицинския персонал, какво ще бъде проследял, защото тук нататък, с изключение на пациенти, които имат тежко изоставане, той сам трябва да отговаря до голяма степен за проследяването на неговото на контакта и на лечението му в интернет. Така, тази нужда от самостоятелност при пациентите след 18 годишна възраст трябва да бъде добре преценена от педиатъра и когато той го прехвърли към интерната, да бъде този мост, който да помогне на този пациент да преодолее тази свръхпротекция, която е била на лице в педиатричната клиника. Разбира се, ние имаме много сериозни проблеми с пациентите, които застават нервно-психическото си развитие, но има такива нозологични единици, говоря за редките болести, а това се отнася за много заболявания, които са хронични, при които пациентите имат нормално психическо развитие. Пациентите имат нужда от повече време за контакт. Вие знаете, че интернистите нямат това търпение, което имаме ние, педиатрите, с нашите пациенти. И ние в контакт си с колегите интернисти трябва да се опитаме да им обясним, че поне първите няколко години този период на адаптиране би трябвало те да разчитат на по-голяма отзивчивост от страна на интернистите. Срещата с нови медицински екип не е никак маловажна. Ние го изпитахме с нашите пациенти, които преведахме към интернистите и знаем, че те просто преболедуваха преминаването от педиатрията към интерната. Разбира се, семейството има много големи очаквания към новия медицински екип. Той очаква интернистите да се държат с него така, както се държат и другите, и педиатрите, но за съжаление не е така. И тук има изключително много други неща. Психолог, логопед, рехабилитатор, липсата на дневни центрове, където могат да отидат тези пациенти. И един много сериозен въпрос – липсата на подготовка, на професионално подготвени лекари, сестри, документация, която те да водят, да имат необходимата медицинска апаратура, да могат да интерпретират получени резултати, тъй като те са от високо специализирани лаборатории. И за това в другите клиники, там където вече тези програми са разработени, смятат, че една година преди преминаване на пациента към интерната трябва да има такъв междинен период за посещение в клиниката за адаптиране на пациента. Разбира се, това нещо не може да стане без подкрепата на институциите. Аз ви казах, че ние го направихме само на базата на лични приятелства. Мисля, че така не може да продължава. Тук трябва законово да се регламентира преминаването на пациентите от педиатрите към интернистите с осигуряване на професионална подготовка на колегите, с изработване на съвместна документация. Тъй като виждам, че имам още 2 минути, искам да спра вашето внимание на още един много важен въпрос, който миналата година обсъждахме заедно с Педиатричната асоциация. Организирането на 2 хосписа, поне 2, един в Северна, един в Южна България, нека да не се наричат хосписи, нека се наричат заведения за продължително медицинско наблюдение и грижи за пациенти, където можем да изпращаме деца, които не могат да останат в нашите болници, защото ние, за съжаление, сме търговски дружества за активно лечение на еди кой си там. И това активно лечение от 3 до 5 до 10 дни и край. Но това са деца с хронични заболявания, деца, които имат нужда да бъдат под медицинско наблюдение, деца, които е необходимо да бъдат под медицинско наблюдение тогава, когато ще настъпи леталния изход. Ние имаме такива деца, ние ги оставаме в ръцете на родителите. Според мен това е изключително голяма травма. Сега се закриват много домове в България. Мисля, че това с наше активно участие трябва да се направи, поне на 2 места да има, защото не само в нашата специалност. Аз съм сигурна, че във всички останали специалности има такива проблеми. А да оставим тези деца в ръцете на родителите, без всякакво медицинско наблюдение и да ги приемем само когато има спешни ситуации, мисля, че и престъпление, и това трябва да го разбере нашето министерство, каса и така нататък други. Агенция за закрила на детето и всички тези организации, които четат хартата за защита на детето.
Американската академия, виждате, 2002 година е изработила един консенсус, заедно с джипитата, с асоциацията по тяхната педиатрична, за преминаване на пациентите от педиатрията към интерната. Те са го направили 2002, дано го направим 2016 и ние. Това е от полза за всички нас, на първо място за нашите пациенти. Благодаря ви за вниманието. Интернетите не трябва да бъдат такива, когато видят 18 години.